Катеричката скучае, няма с кой да си играе. Тук в елховата горичка бе останала самичка. Цяла сутрин тя се скита, дири някой да попита, где другарите и мили днеска са се изпарили. Търси чак до към обяд, без да има резултат, и реши да се прибира, като никой не намира. Но пред нейната хралупа забеляза цяла група от приятели чудесни, с балони пеят песни. Всички чакате, защото днес рожденничка е тя. Подарявате букети с най-красивите цветя. После денят им така продължи, с голяма забава и много игри.